Заради националния празник 3 март уикендът се оказа по-дълъг за туристите, които са в града. Според ръководството на Банско, по-голяма част от тях са чужденци, а далеч по-малък е процента на българите. Аз мисля, че през тези почивни дни, през този дълъг уикенд в Банско има поне между 15 и 20 хиляди туристи. Съотношението в последните години винаги е в полза на чужденците. Това са македонци, гърци, турци много имаме, румънци. Така че около 60% от туристите в Банско в момента са чужденци. Почти на 100% е заета легловата база в града, а липсата на втора кабинка отчаива много туристи да изпитат удоволствието от карането на ски. Дългите почивни дни или дългия уикенд, хубавото време и прекрасните условия с много сняг дохараха и много туристи тук на ски пистите в Банско. Аз дойдем от Белгия. Дойдох в Македония. Нямаше добри писти и сме дошли в дека Банско. Много хубаво. Всичко хубаво. Какво ви харесва тук? Супер, отлично. Кое? Все. Все? Все, всичко. Писти, карате или само разходка? Само разходка. Приятно. Хора, хубаво време. Всичко е окей. Малко горе задръстване по лифтовите, както винаги, но се надяваме да оправя тази работа. И решихме да се попрезаляме малко тази зима. Нещо не успяхме много на децата да обърнем внимание. А от тук ли сте или? Не, от София сме. За три дена съчетахме празниците и се попразаляхме малко. А ти, малката, как се чувстваш тук на ските? Много добре. Какво ти харесва? Ами, празалям се с шейните, има сняг. На викенд сме тука. Откъде сте? От Охрид. И какво ви харесва тук, че дойдох точно тук? Супер, супер. Заради хубавото време не по-малък беше и наплива от туристи, които искаха да разгледат града. Пред пистите те предпочетоха да отдъхнат в местните заведения.